Здравейте! Добре дошли в моя YouTube канал, мили хора! Как сте? Посрещам ви навън в квартала ми. И причината да го направя влога навън и да ви покажа квартала ми, в който живеем, новото ни място, е новата тема, която ще е в влога. И това е, ако вярвате, разбира се, ако не вярвате, това е един повод да ви докажа, че Господ, Вселената говори чрез нещата, които се случват около нас, изпраща ни знаци и така говори с тези знаци, показва ни неща, които трябва да се случат и да повярваме. Така че ако не вярвате в духовността, ако не вярвате в знаците, този влог е за вас специално, за да ви споделя какви неща ми се случиха през последните 2-3 седмици и разбира се, като цяло случките и какво всъщност означава. Така че станете с мен на край на влога, за да разберете. Не забравяйте да се абонирате и да изгледате до края видеото, разбира се, и да харесате и да коментирате какво мислите за духовните знаци, съществуват ли според вас и дали изобщо има смисъл. Ето това ни е квартала, често нов е. Сега ще разведем малко и ще си намерим място, къде да седнем, за да ви разкажа малко случки и неща, които са важни да разберем. Дори и да не сме вярващи, със сигурност трябва да гледаме такива знаци, които сега ще ви докажа и покажа, че ми се случиха. И то не е за първи път, честно казано. Отивам в парка, за да седнем на някоя пейка там и да ви разкажа, да си поговорим, както казах, story time ще е. Отново, между другото, започва да вали. Може би времето няма да ме изчака да си довърша влога. Със сигурност ще е бърз и ще се опитам просто да го разкажа навън, да не е както вкъщи, нещо различно да е. Но май няма да успея, времето ще ме накара да се пребера, да ви разкажа, но няма нищо. Ще се опитам. Всичко е ново абсолютно. Къщите, да ви покажа малко атмосфера, че не всички къщи в Англия са едни и същи. Тук имаме един малък парк. Няма да изчакам да намеря пейка, направо почвам да разказвам, защото времето е, както виждате, мрачно. Искам да е различна атмосферата в този влог, така че започвам. Както казах в началото на влога, този влог ще е относно духовните знаци, които получаваме от горе, от Вселената. Ако не вярвате в Господ от Вселената, аз вярвам в Господ, аз съм православна християнка. Вярваща съм от доста години. И какво всъщност се случи? Преди 2 или 3 седмици, тук на това място, където виждате и ви разходих и ви показах малко, ми се случи, че към 10-10:30 сутринта излезнах да тичам, да си направя една тренировка. И както си тичах 15-20 минути, връщам се да се прибирам към къщи и пред мен тук излизат 3 елена. Просто е така изведнъж от нищото, от никъде. В Англия, ако не знаете, е доста честа с практика тук да се срещат диви животни, не само лисици, но и елени. Тук са пуснати, никой не ги закача, никой не ги убива, никой не ги тормози, напротив, даже ги хранят хората понякога.
Имат си в Англия зона за специално само за елени, гора, която там си стоят елените и така нататък. Понякога просто обикалят и така нататък. Има си знаци дори за елените, когато примерно пресичат и така нататък. Общо взето и в България го имаме това. И тичах си аз в 10:30 сутринта. Тези елени просто излезнаха срещу мене изведнъж. И разбира се, аз не се оплаших, много се зарадвах като ги видях, но бях супер очудена, защото тук в нашия квартал, както ви показах, е ново място. Далеч сме от зоната за елените, за дивите животни като цяло. И не би трябвало да има елени. Поне аз никога до сега тук в този квартал не съм виждала. И се очудих, викам си, добре, как излезнаха точно тези елени точно пред мен и точно в 10:30 сутринта, а не примерно, нали, това е очудващото, не примерно както в 5 часа сутринта, когато животните дивите излизат да си търсят храна, да се нахранят и така нататък. А това е в 10 сутринта. Супер странно е. Следователно ми хрумна, интуицията ми каза, провериме какво означава. Следователно ми хрумна да проверя в Google, да напиша Dear Spiritual Signs, какво означават. И разбира се, намерих. Излезнаха ми. И сега ще ви сложа ето тук, за да видите какво означава. Какво означават елените? В духовността елена символизира благодат, нежност, мир и прераждане, често представляващи способността да се движат през живота с елегантност и доброта, като същевременно означават обновяване и нови начала поради падането и израстването на рога всяка година. Разбира се, има още много значения, които може да проверите в Google и да си ги, примерно ако не знаете английски, да си ги преведете и така нататък. Но общо взето означава също и късмет, означава благодат, означава хубави неща, когато видите елен. И знам, че всички сега ще кажат, че аз виждам в България всеки ден елен, че аз виждам, нали, елени постоянно. Всъщност елените, когато ги виждате постоянно и когато виждате нещо постоянно, което ви се случва, това не означава, че Господ говори с вас, това не означава, че Господ ви праща знаци и иска да ви каже нещо, което ви предстои в живота или което ви съпътства или което трябва да направите. А тук говорим специално за неща, които се случват случайно. Неща, които са случайни. Неща, които са ето така изведнъж, от нищото се случват. Неща, които просто не ги очаквате. Това са неща и съзнаци, които вие трябва да забележите от Господ и от Вселената, че искат да ви кажат нещо, което трябва да знаете, нещо, което трябва да разберете. Така че това са неща, които са важни, а не постоянно да се чудим, да се лутаме, чакай сега защо ми се случва това, чакай сега какво трябва да направя или така нататък. Разбира се, тези неща, тези въпроси ние ги имаме от нашата интуиция, ние ги получаваме отговорите чрез нашата интуиция. Но ето такива неща също помагат да разберем много по-лесно за нашата ситуация в живота, да разберем къде отиваме, да разберем на какво ниво сме, да разберем въобще и всичко, което ни интересува. И това, според мен, е даже най-лесният начин Господ да говори с нас, чрез всичките тези неща, които ни се случват, случайностите, които ни се случват, всичките тези неща, които виждаме и не можем да повярваме. Всичко има логика, всъщност. И за това ги казвам тези неща, че ако ги проверявате, ще видите, че всъщност нещата наистина се случват така, както е описано и всъщност има наистина огромна логика и смисъл това, което виждате, разбирате и
намирате като отговор. Второто нещо, което ми се случи, това обаче беше преди 2-3 месеца, някъде зимата, в смисъл декември месец, още сме зимата. Декември месец, една сутрин, между другото, само да вметна, че това ми се случва за втори път, тази случка, която сега ще разкажа. А това за елените за първи път ми се случва. В смисъл, виждала съм преди елени, не си мислете, че не съм виждала преди елени. Разбира се, съм виждала елени, но така изведнъж да изкача срещу мене и то в неопределено време елени е за първи път. Така, втората случка, която ми се случи през декември месец е една сутрин се събуждам сутринта към 7, мисля, че 8, нещо от този сорт. И вънка беше всичко замръзнало, буквално всичко замръзнало на терасата, навсякъде беше заледено. Излизам на терасата и гледам цялата тераса, цялата веранда е в паяжини. Пуф! Паяжини, хора! Без да имаме паяци, без да паяците в зимата, не знам как виреят и то на студа вънка, нали, по принцип живеят на топло. Няма паяци навънка. И събуждам се аз сутринта на терасата, гледам, всичко е заледено, замръзнало и цялата тераса е обвита от паяжини. Всичко е в паяжина. Просто ей така, изведнъж. Без да има някакви преди това знаци, без да има някакви такива неща. Просто забуждаш една сутрин и виждаш, че цялата ти тераса, целият ти апартамент отвънка е облепен в паяжина. Паяжини. Просто не е ли шокиращо това? За мен беше шокиращо. И разбира се, след това проверих какво означава паяжините в духовният свят или духовно значение, дали имат паяжини. Паяжините, разбира се, че имат. Сега ще ви добавя тук и аз ще прочита. Слушайте, в духовен контекст мрежата често символизира взаимосвързаност на живота, съдбата, бъдещето. С паяка като така, че създава сложни модели, които представят сложните взаимоотношения в Вселената, може също така да означава силата за създаване на собствена реалност чрез избори и действия. Подобно на паяка, който внимателно изгражда мрежата си, паяжината често се тълкува духовно като символ на креативност, съдба, взаимосвързаност и силата да тъчете собствения си жизнен път. Сложният дизайн на мрежата представлява сложният гоблен от нашите избори и преживявания, като самият паяк действа като такач на съдбата. Също така означава паяжината, като символизира защита или бариера, способност да създава безопасни граници в живота на човека. Просто толкова много неща излизат верни и толкова много смисъл имат и предават, че всяко нещо, което анализирам, всъщност наистина е вярно, затова ги казвам тези неща. В много култури паяжината означава за символ на късмет, на просперитет, на креативност, на успехи и така нататък. Много съм така в шок от тези неща и затова искам да ви ги споделя. В смисъл, вече не съм в шок, разбира се, но искам да ги споделя на вас, за да видите, че всяко нещо, което ни се случва и така, просто, пак казвам изведнъж, има смисъл и не си правете шега с тези неща, не си затваряйте очите, ако сте вярващи и дори да не сте вярващи, тези знаци със сигурност могат да ви покажат всъщност какви сте и къде да вървите, какво трябва да направите и всичко, което ви интересува. Третата случка, която ми се случи,
тук беше по-скоро, мисля, че беше тук вече преди 2 седмици, не съм сигурна. Към 4-5 след обед отивам да си взема детето от детска градина и то точно в центъра на града някъде. В смисъл, ходих си в една забита уличка по принцип, но си е в центъра на града, района, където живеем. И знаете, в Англия лисици навсякъде, особено вечер, излизат постоянно. Те си търсят храна, ходят по кофите, ходят по къщите, правят били и така нататък. Общо взето, да, наистина лисица тук в Англия много по-вероятно да видиш и по-начесто ти изкача, да кажем, отколкото, нали, елените. Спор няма, но сега ще ви кажа, че тук лисиците през деня не излизат. Тук лисиците не се страхуват от хората, но въпреки всичко лисиците се крият и не се разхождат така свободно през деня сред хората. Поне аз не съм виждала. Виждала съм вечер в градината, на предишното място, където живеехме, идваха в градината и така нататък, криха се, ходиха по кофите отпред, пред къщата ни и така нататък. Общо взето да, но това вечер. И 4-5 след обед отивам аз да си взема детето, ходя си по уличката. Да, малко по-така беше тъмно, не като сега през деня. И се слуша музика и по едно време виждам, че до мен доближава, срещу мен, т.е. доближава нещо. Гледам го, лисица. В първия момент изобщо не осъзнах, че идва нещо срещу мене, реално погледнато, честно да ви кажа. После вече тя като минава покрай мен ето така и аз се загледах ето така и гледам, лисица. И тя нашата си минава супер спокойно, изобщо нито се оплаши, нито нещо да ме стресни или нещо да бяга. Не, минава си така, все едно се разминаваме аз и друг човек. И супер смешно ми беше, честно ви кажа, защото по принцип, ако бяха видяла по-рано, щях, нали, така да се притесня, нямаше да съм баш до нея и да си ходя спокойно, щях да отида в другия тротуар или чак да отида на шосето, някакси по-далеч да съм от нея. Обаче, тя буквално мина покрай мене, хора. И аз в последния момент я видях и се обръщам и тя продължава да си ходи. Изобщо не се плаши от мене. Добре, тук си викам, окей, не се оплаших, а можех да крещя, можех да се оплаша. Нали, все пак диво животно е. Малко или много животното, ако се оплаши от тебе, скача, нали, то на бой. Обаче не скочи нищо. Пак ви казвам, лисицата си мина покрай мен като друг реален човек. И аз поглеждам ето така нагоре към небето и си казвам, значи това е друг знак от Господ, който трябва да проверя и да видя какво означава. Добре. И това и направих. Отворих Google, написах Fox Spiritual Sign и ето какво означава. Общо взето, лисицата, това, което на мен ми се случи, което всъщност мога да взема от всичко, което е написано за нея, че не трябва да вярвам или ще се появи някой човек, на който не трябва да вярвам, който ще ме подведе. И така и се случи. Така че, какво да ви кажа друго? С какво ще да докажа и да покажа? Нали, той има много неща, не само това със сигурност, но тези 3 неща са доста по-така фрапиращи, с които мога да ви докажа и покажа. И дори съм снимала, защото е хубаво такива знаци да ги забелязваме, да ни правят впечатление и да търсим
техните значения. Ами, това е от мен. Надявам се историята да ви е харесала. Надявам се историята да ви е вдъхновила, ако мога така да кажа. Като за край искам да кажа, не спирайте да вярвате в Господ, не спирайте да вярвате в Вселената, не спирайте да се молите, не спирайте да благодарите. Защото всичко ви се отплаща. Това, което давате, това, което правите, това, което мислите, това, което казвате, абсолютно всичко ви се отплаща. И всяко едно нещо, което идва в живота ви, не е просто случайност и не е просто ето така и не е просто защото вие сте си го създали или направили. Ако този отгоре ви е казал, че ще ви позволи да го имате и да го направите, защото го заслужавате, ще се случи. Но ако ли не, няма да го имате, няма да ви се случи. Така че вярвайте в чудесата, защото те съществуват. Благодаря ви, че останахте с мен до край. Благодаря ви, че гледахте този влог. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, подкрепете ме с един лайк. Не забравяйте да се абонирате за канала ми и до следващия път.